Да, Джей Гулд каза следното нещо. Ако здравата работа paid off, с други думи, беше, как да кажа, си заслужаваше дългосрочен план, пожънваш, нали, такова успеха от действията си, моите родители биха били милиардери. Нали? Има много хора, които са много съвестни, работят ужасно усилено, ужасно здраво. И накрая нещо. Да. Work smart, not hard, дет се казва. Същото, вместо моя баща, когато сега на 60 години, в момента той да работи работа с ръцете си 7 дни седмицата, защото инфлацията му изяде спестяванията. Не разбираше инвестирането, просто разбираше, що е то да работиш здраво. Нали? Много хора казват, заед съм, ще работя сега здраво, че да вадя пари, че да пестя, да имам за по-късно. Идеята е, не странят от очите настрани, не гледат се образуват, не гледат към нови неща. Просто искат, имат си работа, аз съм заед, разбираш, трябва да свърша работа и ще бъде платен за това нещо, така че остаима си свърша работа. Wage stagnation, че заплатите стоят едни и същи. И инфлацията го разрушиха. Ужас.